Изтече срокът за подаване на молби декларации за получаване на еднократна финансова помощ в размер на 30 лева. 5000 яйца ще боядисат служителите на Бачковския манастир за големият християнски празник. Финал в турнир по Шинкио-Кушин изправи две асеновградчанки една срещу друга. Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с информационната емисия на телевизия TV Сатком Дневник. Дете пострада при катастрофа вчера в село Болярци. Около 17 часа лек автомобил Volkswagen, управляван от 28 годишна пловдивчанка, не спазил дистанция и ударил отзад лек автомобил Opel с 48 годишен шофьор от Стара Загора. В болницата е откарано 5 годишно момиченце, което пътувало в първата кола. След преглед детето е освободено за домашно лечение. Няма данни за употреба на алкохол от страна на водачите. Възрастна асеновградчанка стана поредната жертва на измама. Потърпевшата е 83 годишна жена. В неделя около 16 часа тя предала на непознат 3400 лева след получено обаждане по телефона. Мъжът представил се за неин роднина и поискал пари на заем и обяснил, че ще изпрати свой приятел да ги вземе. Ден по-късно бабата разбрала, че е била измамена и съобщила за случилото се в районно управление полиция Асеновград. 14 молби декларации за получаване на еднократна финансова помощ на лица и семейства в размер на 30 лева са подадени в Асеновградската дирекция социално подпомагане до вчера, когато изтече крайният срок за депозиране на нужната документация. Кои са групите, които да бъдат подпомогнати с въпросната сума, вижте в следващия репортаж. Право на еднократна финансова помощ в размер на 30 лева имат 4 групи лица. В първата попадат лицата и семействата, които са получили помощи за отопление за периода 2013-2014 година. В Асеновградска община за въпросния период е отпусната целева помощ на общо 2664 лица и семейства, като всички те ще получат и еднократното подпомагане от 30 лева. Втората група, които ще бъдат подпомогнати еднократно, са хората получили отказ, защото минималният им доход е по-висок до 10 лева. В Асеновградско в тази група попадат 39 лица. Третата група лица с непълна 6-месечна регистрация в бюрата по труда към 1 ноември миналата година и четвъртата група е от граждани, които до момента не са подавали молби декларации, но отговарят на условията. От 1 до 31 март молби декларации представяха само лицата в последната дефинирана група. На подпомогнатите от първите 3 групи начислените суми ще бъдат автоматично преведени по посочените от тях банкови сметки, като това ще стане най-вероятно през месец април или май. Само 13 асеновградчани, които имат домашно куче, са регистрирали домашните си любимци и са платили таксата за 2014 година в община Асеновград. Това съобщи за TV Сатком Мелят Алимулла, младши експерт в отдел строителство, благоустройство и строителен контрол. Годишната такса, която собствениците на домашни кучета трябва да заплатят в общината, е 18 лева. През миналата 2013 година регистрираните домашни кучета в Асеновград са били общо 32. 5000 ще са великденските яйца тази година, които служителите на Бачковския манастир ще боядисат за големия християнски празник. А подготовката за Великден Светата обител вече започна, заяви пред екип на TV Сатком изпълняващия длъжността игумен архимандрит Симон. Всяка година броят на яйцата, които монасите боядисват до Бачковския манастир е различен. През 2006, например, той е бил 2006. През миналата 2013 пък боядисените яйца са били 1000. На този Великден обаче за първи път в Бачковския манастир ще бъдат раздадени 5000 червени яйца. Както всяка година, господин Андрей Павлов, който аз поне от 20 години съм в манастира и той човека от толкова години, а може и да са повече, дарява като такъв производител на яйца, дарява на Светата обител. Тази година аз го помолих по мое настояване да бъдат малко повече яйцата, така че предвиждаме около 5000 яйца, които той ще дари, любезно ще ни ги предостави, за да можем всички, които дойдат на празника, по традиционния християнски начин с червено яйце, да се поздравим с Христос Възкресе. Както всяка година, така и тази, на втория ден от Възкресение, чудотворната икона ще бъде пренесена до местността Кловията, каквато е традицията. Там ще бъде раздаден и курбан за здраве на хилядите миряни, дошли от цяла България. Нашата чудотворна икона, която е национална светиня за
цялата наша страна. От октомври месец отново се е в храма и очаква поклонение от хилядите богомолци, които идват в Светата обител да вземат от нейното благословение. Тя ще бъде съответно и предводителка на традиционното шествие, което ние всяка година на втория ден на Велик ден осъществяваме. Така че приканваме всички боголюбиви братя и сестри да заповядат и заедно с нас да се преживеят този най-голям християнски празник Велик ден. Странна риба изплува от водите на река Чая тази сутрин. Дори спешно извиканите експерти-биолози от регионалния природонаучен музей в Пловдив не можаха да уточнят каква е и откъде е попаднала във водите на реката. Ето и подробности. Дозина речни създания изненадаха тази сутрин първите минувачи по пешеходния мост над река Чая в Асеновград. Някои от хората бяха шокирани от видяната риба, която дори спешно извиканите експерти-биолози от регионалния природонаучен музей в Пловдив не можаха да уточнят каква е и откъде е попаднала във водите на реката. Към този момент мястото се охранява от полицията до изясняване на случая и не се допускат цивилни лица. Един от екземплярите е заснет за изследване от дело от лабораторията за биологичен мониторинг към Изпълнителната агенция по околна среда. За успокоение на гражданите, кметът на Асеновград доктор Емил Караиванов честити 1 април на всички с чувство за хумор. Днес е 1 април, денят на хумора и сатирата. По този повод наш екип се разходи из улиците на Асеновград, за да се потопи в шеговития дух на асеновградчани. Вижте какви бяха реакциите на анкетираните. Уви, обаче оказа се, че на днешният 1 април настроението на асеновградчани не е толкова весело и положително, колкото очаквахме. Дали защото всеки има някаква скрита тъга или защото, както казаха някои, времената вече са трудни, не знаем. Факт е обаче, че със сигурност шеговитият дух и усмивките по лицата все по-рядко се срещат в Асеновград. Вижте сега и какви бяха реакциите на хората, сред които нашият екип направи анкетата. Разкажете една шега, която сте правили по повод 1 април. Нищо не мога да разкажа, сега не съм в настроение. Още на никой не съм направила. Ще разкажете ли една шега, виц? Например? Как се шегувате? Шегували ли сте се някога с хората? С много хора. Разкажете една шега, която сте правили. Сега, например, някаква лъжа. Излъгвам, отива нататък и се връща. Днеска пошегува ли се с някой? Не, А ще разкажеш една шега, която си правила до сега на някой? не знам. Значи, един виц. И вид не знам, нищо не знам. Шеги 1000 съм правил. Ами, примерно, взема да кажа на някой, че го търсят, та да слезе от 10-я етаж долу. Такива и небезобидни работи съм правил. Днеска кой празнува? Не ми се сърдят, да. Днеска кой празнува според вас професионалния си празник? Какъв празник? Професии. Кои професии празнуват със своя празник? Това не го знам. Това знам, че днеска се шегуват. Деня на шегажиите. Сега в момента не се сещам. А за виц? Не се сещам в момента. То не е много хубаво да се правят шеги в днешно време. Но за да си повишим настроението все пак. Все пак, каква шега? Примерно във връзка в работата. Мога да кажа на шефката, ако ме е поставила някаква задача, че съм я изпълнила, но да не съм я изпълнила. И ще се брои за шега? Предполагам. То ще и каже, че е шега. Да. Да излъжа приятел. Как точно? Като го пратя някъде за зелен хайвер. Така. Аз сега След тази анкета, изводът, който можем да направим е, че българинът по-скоро не може да се шегува, защото шегата изисква да иронизираме някого без да го заболи. Същевременно обаче трябва да умеем да показваме, че можем да направим същото и с самите себе си. И все пак, ние вярваме, че тенденцията за не толкова веселото настроение на асеновградчани от днешния празничен ден ще започне да намалява и повече хора ще откриват поводи за усмивка. Честит 1 април! Следва валутната информация за утре. За първо и второ място в турнир по Шин Кьокушин една срещу друга се изправиха две състезателки от спортен клуб Хамон Асеновград. Националното първенство за деца до 12 и до 16 годишна възраст се състоя в Димитровград, като в него се включиха около 200 участници от 20 клуба от цяла България.
С общо 8 медала и силно представяне се завърнаха от състезанието каратеките от спортен клуб Хамон Асеновград. Златото в надпреварата грабна Анастасия Сарафова. За да го спечели, тя трябваше да се изправи срещу своята съотборничка Румяна Авкова. Така, след тежка психологическа схватка, Анастасия Сарафова успя да надделее и грабна златото. Освен Румяна Авкова, със сребърен медал се отличи и Веселина Черпанлиева. На трето място пък се наредиха Александър Бечев, Живко Парапанов, Мерт Абдулов, Георги Кутев и Мария Иванова. Всички от моя клуб отидохме на състезанието с мисълта, че ще защитим честта на клуба си и в крайна сметка се доказахме. На мен лично срещата ми беше много трудна, защото трябваше да се бия с момиче от моя клуб, но събрахме сили и се изправихме една срещу друга. Чувстваш ли се подготвена? Ами да, чувствах се много подготвена. Срещата наистина беше трудна, защото всъщност аз се бих с Румяна и макар че се бихме една срещу друга, ние сме си приятелки и все пак си знаем способностите и никога не бихме се били наистина толкова силно. Какво е чувството да се изправиш срещу приятел? Ами, по-притеснително, отколкото срещу друг. Чувстваш ли си подготвена? Да, но за съжаление това, че се изправихме една срещу друга, малко ни попречи, но все пак взехме заслужено. Важното е, че първо и второ място все пак са в Асеновград. Да. Бяхме 7 човека в категорията. Състезанието беше много спорвано. И мисля, че всички от нашия клуб, деца и кадети, се справиха много добре. Трудно ли беше? Ами, да, беше трудно. Срещите бяха оспорвани, но справих се мъжки. Всички от нашия клуб заслужаваха медали, но съдиите попречиха. Това само мога. Треньорите Петко Черпанлиев и Елхан Наимов също не скриха радостта си от постиженията на младежите. По думите им, в това състезание конкуренцията е била много ожесточена, а повечето от участниците е трябвало да играят по 3 срещи, докато стигнат до медал. Те разкриха пред екипа ни, че след около 2 седмици, заради добрите си постижения в този турнир, някои от състезателите ще се борят за медал в надпревара в Пловдив в по-високи възрастови групи от техните. Второ място в своята категория на международно състезание по борба за кадети и кадетки спечели асеновградчанинът Джемал Али. В финалната схватка 16-годишният състезател се срещна с американеца Докота Уол. Домакин на международния турнир Динко Петров бе общинска зала Иван Вазов в Стара Загора. В състезанието участие взеха над 200 състезатели от 12 държави. Освен от България, в надпреварата се включиха отбори от Русия, САЩ, Беларус, Литва, Латвия, Македония, Косово, Турция, Румъния, Словакия и Гърция. Асеновград бе представен от 6 състезатели. От тях 16-годишният Джемал Али успя да се пребори за среброто в категория до 63 кг. Други двама асеновградчани пък от клуба на Асеновец достигнаха до малкия финал, като играха за третото място. Борците бяха разделени на 18 категории и се надпреварваха в класически и в свободен стил. Състезанието откри кметът на община Стара Загора Живко Тодоров. Сред официалните гости на борбите бяха световните шампиони по борба Рахмат Сокра и Явор Янакиев, както и Мариан Нетков, европейски шампион и други. Професор Лилия Кръстева, която вчера загина във верижната катастрофа на автомагистрала Тракия, ще бъде погребана в родното й място, Асеноградският квартал Долни Воден, съобщиха нейни близки. Поклонението е насрочено за утре от 10 до 12 часа в църквата Свети Кирил и Методий. Към момента на смъртта си професор Кръстева бе временно изпълняваща длъжността директор на Института по розата и етерично-маслените култури в Казанлък. Тя бе бивш директор на Института по генетични ресурси в Садово, който ръководи в продължение на 8 години, член на Съюза на учените в България и автор на 13 сорта зеленчукови култури, от които 4 са със статут на национален стандарт. Професор Кръстева бе член и на Научното дружество по градинарство в България и председател на Българо-израелското дружество в Пловдив. Тя бе уважаван учен, потвърдил името си в световната аграрна наука. Поклон пред светлата и памет. В края вижте още веднъж по-важното от днес. Изтече срокът за подаване на молби-декларации за получаване на еднократна финансова помощ в размер на 30 лева. 5000 яйца ще боядисат служителите на Бачковския манастир за големият християнски празник. Финал в турнир по Шинкио Кушин изправи две асеновградчанки една срещу друга.
Уважаеми зрители, с пожелания за хубава вечер се разделяме до утре.